Здравейте хора и добре дошли в новото видео. В днешното видео заедно с Ради ще отговаряме на вашите въпроси с да или не, като се извинявам, че този път табелките са малко крознички, направих ги преди малко за 5 минути. Нямахме и лепило, не можем да си купим, за да ги залепим, дори ще ги държим. Просто обстоятелството навън са такива, че това ще е трудна задача да отидем да купим лепило, така че трябваше да ти кара действа. Просто ще са такива, да, но не мисля, че това е проблем. Преди 2 или 3 дни качих снимка в Instagram и в YouTube комьюнитито ми и ви питах да издете въпроси, на които можем да дадем отговор с да и не. И сега подобрах най-интересните въпроси, които наистина се заслужават да се даде отговор на тях. Флиртувал ли си с някой друг, когато си била във връзка? Когато съм бил във връзка, цялостно, а не да съм бил във връзка с теб. Е, не, цялостно във връзка. Ти си имал и други връзки. Когато бях по-млад, бях попал. Аз не. Ми ти не, ама аз да. Случвало се. И кога, като бях по-млад. Сега съм възрастен в тинейджерските ми години. В смисъл, да. На колко ти бях? Случвало се. Еми, 16, 15, 16, 17. И си имал гадже и върсаване на някакъв... Ми случвало се, да. В смисъл, това са такива... Тинейджерски изблици. Мислих, че е нормални неща. Не, не са нормални. Не, не са, да. Отивали сте на купон или събиране, като кажете на вашите, че сте някъде другаде? Тоест да ги изложим. Ти дай даваш. Чакай, че това се разпадна. Аз давам не за купон дискотека, нали? Аз така го разбирам, не съм ги лъгала, но със сигурност за нещо друго, например някъде другаде, ако съм искала да отида, съм ги изложила поведнъж. За което съжалявам много, тате знам, че гледате това видео. Аз нашите не малко пъти. Не, в смисъл не е било много пъти, но се е случило поне няколко пъти, точно пак тия тинейджерски години, когато аз дори тогава бях по-малко на 14-15 съм бил, когато бях почнал да излизам с приятели и да пиеме. Да бъде готи. Трева и такива работи. Да, и примерно казвам, отивам навън да карам колело или с приятели някъде навън, пък отиваме, събираме се, пием, пушим и се прибирам и майка ми вика, що смърдиш на алкохол, ами, защото ме заляха за алкохол, примерно, нещо. И тя е вярвала. Еми, надали. Не знам, не, надали е вярвала. Ама, просто си казвам. Да, така че съм го правил, което е глупаво, честно казано. Били сте на крачка от това да се разделите? Не, което е доста интересно. Което е доста интересно, защото по принцип от моя опит, който имам, понеже съм имал друга дълга връзка, в случая с съответното момиче сме късали, дори не си спомням колко пъти вече, но се е случвало често. И предполагам това за повечето хора, които са във връзка, също се е случило и хората са го спряли за нещо нормално. Според мен започнали се това нещо с това, дали си даден почивка един месец, после пак се берете, после два месеца пак скъсате. Ако това започва да става, значи нещо не е наредло взаимоотношенията и най-вероятно това е връзка, която би ви навредила и няма полза от нея. Да, защото и самата любов, пламъка, който има между двамата, ще се губи, докато те се разделят. Да, е, така че според мен, после ли това да става във връзка, която имате в някакво взаимоотношение, то според мен не трябва да сте с този човек, тъй като явно има някъде някакъв пропуск. Да, така. Който ще си остане дори да възобновите връзката. Тази година ще има ли Fit Summer Tour? Това е много интересно. Сега не можем да отговорим, но на мен ще иска да отговорим. По принцип, да. Да, сме планували нещо много яко, обаче. Да. Но поради обстоятелствата все още не можем да дадем информация и не знаем кога, къде и... Само се надяваме, наистина възможно най-скоро това нещо да премине, да се върнем към нормалният начин на живота, за да може да осъществим всички тези готини идеи, тъй като вярвам, че това наистина ще бъде много яко за всички нас. Да. Предстои ли Genesis да пусне нова колекция и ще има ли дамски къси панталонки, потници, нови тениски, бюстиета и други дамски продукти като цяло? Качеството и продуктите качеството на продуктите е топ, заслужава се всяка стотинка, продължавайте в същия дух. Много благодарим. Да, благодарим. Коментар. Да, очаква се да имаме нова колекция, очаква се също така да пуснем нови много нови готини продукти и повече за дамите, понеже знам, че в момента асортимента за дамите не е толкова много голям, просто
наистина искам, когато пускам продукти, продуктите да са с топ качество, за да може в крайна сметка вие, клиентите, да останете доволни. Не искам да пускам нещо просто и така да запълня някакъв пълнеж, който липсва. По-добре по-малко, но качествено, отколкото голям асортимент, но да. Некачествени дрехи. Да, така че работя на това и няма да ви лъжа, нали, обстоятелството в момента цялото това нещо го забавят, просто защото в световен мащаб нещата, в която иде сфера, вече се развиват по-бавно, по-трудно. Има замразявания на дейности, има забавяния на дейности и така нататък, но да, точно това е другата причина, поради която се радвам да премине това нещо възможно най-бързо, да мога да осъществя всички идеи, които имаме. Да, ще бъде страхотно, само да отмине всичко и да се върнем към спокойния си начин на живота. Поздрави! Yes. Сега тук не гледай ти, защото това е въпрос по принцип към теб, обаче исках него да избера, защото другото беше... Някакъв неудобен въпрос. Ами, не, то просто не зависи от мен този въпрос. Ага. И той само към теб. Добре. Радостин, да. Мислиш ли да й предложиш брак? Послепи си много сте яки, обичаме. Предполагах, че е нещо подобно. Аз няма как да отговоря на този въпрос, мисъл, аз не мога да кажа съм него. Така. Опа! Е, не, нямам пръсти. Да, разбира се, че мисля да й предложа все пак, нали, това е идеята на... Виж. Ще плачеш ли сега? Не, плачи, запази сълзите, за която предложа. Това е идеята на... Поне според мен това трябва да е идеята на всяка една сериозна връзка. Да, им ще защо съзнай, ако няма... Да има някакво развитие, някакъв прогрес, да има някаква нова стъпка, някакво ново ниво, на което... Това взаимоотношение да отиде, да. Защото иначе просто е така да имаш някакво взаимоотношение, връзка, която да е временна и просто да те, как да кажа, да ти използва чувствата, защото повечето хора, нали, това правят, имат връзка за няколко месеца, после друга връзка, после друга. Не, просто някои хора, като ги попиташ, им... да, като ги попиташ, например, вие мислите ли, ето да имате брак, нали, деца? Има време за това, шеф и един. Да, виждате, те са сигурни, самите, че го искат и той да. Ти си кажа като тези хора, явно... Не са сигурни за връзката си, значи... Според мен, което не си сигурен за нещо толкова сериозно и важно, което трябва да съм прави в дългосрочен план, значи нещо във връзката не е както трябва. В случай аз нямам такива притеснения и съм сигурен. Това е мое решение, че ще дойде един момент, в който ще го направя. Така че... Да. Ще усетим кога ще бъде правилното време за... Иначе с деца хора е рано. Ще усетя кога е правилното време за това, предложение, да. След това двамата ще решим кога ще се оженим, след да. Това деца и така нататък. Има време. Да, не с деца, за сигурност има много време, но все пак. Мислили сте... Мислили ли сте за по-нататък да се занимавате с нещо друго? Ето сега имаме си... Той да се откажем от това, което да, правим. Може, да, аз хабо разбирам. Нещо друго за да имам. Аз по принцип не го мисля. И не искам да го мисля. Смисъл. Не искам да си мисля, сега ще се откажа тук да те изходиш, ще почне нещо друго да се занимавам. Но със сигурност искаме да се занимаваме с тази сфера и да разширяваме нашия кръг от неща, които правим. Които са свързани с това, да. Което сме започнали да правим. Нали, не говорим само да спираме до видеа и бранд за дрехи, както нали, Радостин има бранд за дрехи. Да развиваме все повече този кръг с други неща, нали, сега няма да се обясняваме какво неща имаме предвид. Mm-hmm. Но да, аз да. Това го приемам за други неща. Това, което аз бих казал в случая е, че поне на мен въпрос така ми звучи, едва ли не дали имаме план Б, ако това нещо не преработи, дали ще... се занимаваме с нещо друго, което допускаме като вариант. Аз в случая бих казал, че аз нямам план Б и това, което съм научил от опитът ми до сега в живота е, че ако имаш план Б, план А никога няма да проработи. Така че аз лично за себе съм си казал, че ще се насочиш само единствено към едно нещо, което ще се стремя да правя на 100%, защото съм открил, че само по този начин да. Ти можеш да успееш в това нещо и да изградиш нещо. Да, правилно.
Това беше за днешното видео. Надяваме се да ви харесало. Ако е така, може да дадете палец нагоре, също така да се абонирате за нашите социални мрежи, за нашите канали. Другите социални мрежи като Instagram са долу в описанието. И също така може да напишете в коментарите какви други видеа бихте желали да виждате от нас. Ще ни е много интересно да записваме повече видеа сега на този етап заедно, тъй като имаме повече свободно време. Така че оставете ни коментар и ще се радваме да подготвим други видеа, в които сме заедно. Точно така. Не да кажеш на хората? Peace. Бъдете здрави, пазете се. И се обичайте. И се обичайте. Точно така.